Здравейте от Лори Бич. Това беше нашият любим плаж тук в Ксамил. И както виждате, тук е паркинга на този плаж. Ако идвате с кола, не е проблем. Има къде да си паркирате колата. Тук отляво е бар-ресторанта Лори. В момента има доста хора. Храната тук не е лоша. След малко ще седнем там и ще ви покажем менюто, за да видите цените. А сега да слезем малко към морето и да видите колко е чисто морето тук. Водата е прозрачно чиста. И както казах преди малко, тук е нашето любимо място, защото в сравнение с другите бичове, тук нямаше вълни и вятър. Особено ако сте с деца, тук е идеално място за почивка. И без това се предпочита предимно от семейство с деца, както виждате. В момента има доста хора, но по принцип до 12 часа на обяд е много спокойно. Поне беше така, когато ние бяхме тук. Цената на един чадър с два шезлонга е 1000 лека. Но ако не искате да плащате, тук в дясно има една малка скала, която видяхте преди малко. Там може да се насладите на морето безплатно, но естествено без чадър. Да речем, че искате да останете само за 2-3 часа и не искате да давате толкова пари, не е проблем да минете от дясно на плажа, където показах преди малко. Ето отсреща в дясно. Ето тук в тази скала. Морето е много хубаво. Доста е плитко. Ето сега сме в бар-ресторанта и ще разгледам менюто. Цените са нормални, храната е вкусна, плащето е страхотно и препоръчвам го това място и съм сигурна, че на повечето ще ви хареса тук. И да кажа само за информация, тук отново попитахме дали можем да платим с карта. Отначало казаха, че имат пост, но после естествено се оказа, че не работи в момента и платихме отново в кеш. Тук в Лори Бич пиците бяха хубави, пилешкото месо беше вкусно. Да, тук са спагетите, спагетите не бяха лоши. Като цяло, храната беше вкусна.
И за сега толкова от Лори Бич и Ксамил. Ако не сте се абонирали още за канала ми, абонирайте се. До скоро!